На празника на красотата ще ви заведем и на Виенски бал. Той е благотворителен и събраните пари ще бъдат похарчени за специализирана апаратура за диагностика и лечение на онкологични заболявания. В виенската атмосфера в София ще ни въведе Мария Савкова. Добър вечер, Мария! Добър вечер от Виенския бал в София. Намираме се в компанията на 14 двойки дебютанти, които тази вечер ще допринасят за доброто настроение на бала и всъщност ще направят своя дебют сега специално за зрителите на BTV. Балът се организира с подкрепата на посолството на Австрия, Виенския клуб и столичната община. Всяка година присъства виенският елемент. Тази година той е още по-засилен. Важно е да кажем, че събраните пари ще бъдат дарени за специализирана апаратура за диагностика и лечение на онкологични заболявания в националната онкология. А сега ви оставям в приятната компания на младите дебютанти.